Безпрецедентна по мащаб специализирана полицейска операция разби организирана престъпна група за имотни измами, действала от 2021 година на територията на Перник, София и Дупница. Задържани са 40 души, като според разследването чрез престъпната схема са били придобити незаконно над 25 имота, апартаменти, офиси и земеделски земи. Подробности по случая бяха оповестени от директора на УДМВР, Перник старши комисар Милчо Милчов. По думите му 7 от задържаните са основните участници в групата и срещу тях са повдигнати обвинения. 3 са с постоянна мярка задържане под стража, 1 е освободен срещу парична гаранция, 2 вече изтърпяват мерки по други дела, а 1 се издирва. Групата е работила в голям мащаб и с добре изградена организация, подчерта Милчов, като уточни, че подобна реализация по тази линия не е осъществявана досега в страната. В престъпната група е участвало и лице с юридическо образование, бивш адвокат, което определяло стратегията при всяка конкретна измама. Сред замесените има и лица, известни от предишни журналистически разследвания. Основна роля при легализирането на част от имотите е имал нотариус от Перник, който впоследствие е починал. Жертвите са 28 граждани, както и 2 общини – Перник и Столична община. Измамниците се насочвали предимно към самотни възрастни хора или към имоти с множество наследници в конфликтни отношения. Разследването е започнало след сигнал на ДАНС за опит за смяна на адресна регистрация с неистински документ. Досъдебното производство вече обхваща около 100 тома и се води под надзора на Софийската градска прокуратура, като се очаква броят на засегнатите имоти и лица да нарасне. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.